Въвеждането на еврото в България ще бъде факт от 1 януари 2026 година. Това ще се отрази на всичко с парична стойност в нашата икономика, включително и на нашите кредити. Асоциацията за отговорно небанково кредитиране обяснява как. Когато договорът е с фиксиран лихвен процент, въвеждането на еврото няма да промени лихвата по него. Тя ще остане такава, каквато е била договорена първоначално, независимо от промяната на валутата. Дали договорът за кредит е с фиксиран лихвен процент, потребителят може да разбере от самият договор или от стандартният европейски формуляр, който той е получил при подписването му. Ако при сключване на договора потребителят не е получил стандартен европейски формуляр или самият договор, почти сигурно става въпрос за измама или той е жертва на лихвари. АОН предупреждава потребителите да се доверяват само на регулирани финансови институции.